3 начина да удължите живота си. Може би формулата за вечна младост и здраве все още не е открита, но има няколко прости стъпки, които могат да ви помогнат да се доближите до нея. Първо, добавяйте повече плодове, зеленчуци и антиоксиданти към диетата си. Те ще ви помогнат да се борите с свободните радикали и да предотвратите различни заболявания. Второ, изберете стълбите вместо асансьора. Дори ако живеете на 10-тия етаж, опитайте се да използвате стълбите вместо асансьора. Изкачването ще подобри общата ви физическа форма, ще намали кръвното налягане и нивото на холестерола. Допълнителният прием на коензим Q10, L-карнитин и витамин Е ще подпомогне здравето на сърцето и ще намали кръвното налягане. И трето, раздвижвайте се редовно, особено ако работите пред компютър. Опитайте се да правите упражнения за шията. Просто упражнение от изписване на букви от азбуката във въздуха ще помогне за отпускане на мускулите ви и да се укрепи синият отдел на гръбначния стълб. За поддържане на здравината на костите и мускулите се препоръчва прием на витамин К2 и D3. Едно от нашите решения, които ще подобрят функцията на вашите мускули, комплекс от К2 и D3 витамини. За повече интересни видеа последвайте канала на ArtLife.